Кой е Станислав Станчев? Един класически пианист, достигнал 100 000 абоната. Твоите абонати обичат твоята музика, но биха искали да знаете и повече за теб. Сега ще прочета въпроси, които самите те са отправили към теб. Един от първите въпроси, нормално, как и на каква възраст започна да свириш на пиано? Кой е най-ранният ти музикален спомен? Почнах да свира на пиано на 4 годишна възраст по свой избор. Моите родители ме записаха на нещо като детска градина ясла и там видях инструмента за първи път. И се влюбих в него и се прибрах в къщи. Казах, искам да свира на пиано. Нашите бяха леко шокирани. И въпреки това ме подкрепиха. Този момент, вече 30 и кусор години, аз продължавам да свиря. А лесно ли намери учител, който да вземе такова малко дете? Не беше лесно. 4. Двама учители отказаха. Чак третата учителка, моята първа учителка, Мария Петрова, тя се съгласи. И с нея тя ми положи основите, с които до ден днешен ползвам. А днес има ли пак така деца, които започват на толкова ранна възраст, на 4 години? Има, да. Даже някои и по-рано, на 3. На 5, на 3, на 4. Ако направят и по-малко пиано, може и на 2 да почват. Да, да. Добре, а не ти ли се стори много голямо пианото в първи момент? Не, точно ти беше. Да, нямах притеснения нещо, че ми е голямо. Разбира се, то е било голямо, с стола, с възглавнички, с всички неща, но не съм усещал нещо да ме притеснило или да ми пречи. А има ли музика, която е белязала живота ти и да я помниш още от дете? Има. Баща ми беше подарил една касетка с старите, с Бетовен, Пета симфония и с Павароти, сборна компилация от негови изпълнения. И това си го пусках всяка вечер на касетофона. Бетовен най-вече, Петата симфония. И това ми се запечатало. Съзнаваш ли, че днес много хора не знаят какво е касетка и касетофон? А по твое време си слушал на касетка, музика, да. Само нямаше, на касетка. Нямаше диско още. Споменаваш Бетовен, тогава ти е направил впечатление. А днес харесваш ли Бетовен? Бетовен, да. Той е един от композиторите, които си остана с мене до сега. Значи наистина това е музиката, която така оставила траен спомен. А защо точно пиано? Имало ли си любопитство към някой друг инструмент? Имало ли си възможност да опиташ друг инструмент? Не, винаги е било само единствено пианото. И то не от учителка или учител да е дошла тази любов, а именно инструментът е привлякал трайно. Да. И никакъв друг интерес към никой друг инструмент. Не. А арфа, чувал ли си за този инструмент арфа? Чувал съм, виждал съм. Той е много красив. Не. Така е, не. Той прилича на пиано. Прилича, но не е същото. Не е същото. Съгласна съм. А къде получи ти своето музикално образование? Кои са твоите първи учители? Спомена твоята учителка, когато си бил на 4. Да, моята първа учителка, Мария Петрова. Да. С нея много години съм работил. След това 12 години национално музикално училище, Любомир Пипков. И след това консерватория, още 5 години. Преди консерваторията учих при професора Антон Диков, който е страхотен човек и музикант. За съжаление, Бог да го проси, той почина. Но винаги ще го помня с най-висока класа музикант. Като ме приеха след това в консерваторията, продължих при Стела Димитрова Майстрова, професор Стела Димитрова и професор Илия Чернаев. Наричаш консерватория, но да уточним, че това е всъщност Национална музикална академия. Получаваш своята висша степен на образование. Да. Възможно ли един учител по пиано да откаже ученик дете от инструмента? Възможно е. Забелязвам. Да разбирам ли, че ти си имал късмета, че своите учители не са те отказали? Да, до някъде. Или аз съм бил преклено опорит. Да, понякога е вътрешното ти желание. Не знам какво е вътрешното желание и ще дори да ти казват не, въпреки всичко продължаваш. Защото не е лесен пътя на музиканта. И ще отворя една скоба, и аз съм музикант, преминала съм подобен път и знам, че понякога не е лесно да останеш. Така е, определено. Да останеш, да се занимаваш с това. Добре, а професия ли е въобще да си пианист? Може ли да бъде професия, с която човек да се издържа и да живее добре, да успява да постига мечтите си, да живее по начина, по който живеят хората с други професии? Е, разбира се, трудно е, но все пак човек се справя. Професия, разбира се, по-скоро трябва да е призвание. Аз мисля, че това е призвание, което ти трябва много да го искаш и да го усещаш, че това е твоето, за да го правиш. Защото, да, не е толкова високо платено, но нещата, които то ти дава и ти връща,
парите не могат да го купят. Да, тъй като да не се лъжим, единици са тези, които свирят за толкова големи хонорари, че успяват така да имат и световна кариера. И даже и техните хонорари трудно могат да се мерят прямо с един високоплатен програмист, да речеме. Да, говорейки за нашата действителност. Или нещо, да. Тук в България, определено един пианист с хонорар от един концерт не се равнява дори на една заплата. Да. А подготовката е 2-3 месеца. Понякога и повече. Понякога и повече, зависи от програмата. Добре, разкажи малко за твоята кариера до сега, до момента, в който ние те познаваме като човек с YouTube канал и 100 000 абоната. А преди YouTube или до някъде по време на създаването на твоя канал, с какво си се занимавал с пианото? Какви други сфери на изява си имал? Като изключим конкурсите, на които съм се явявал по време на музикалното училище и след това, като завърших консерваторията, дойде момента, в който трябва да решиш какво ще правиш. Защото вече не учиш, трябва да се работи. Да разбирам ли, че твоите родители са казали, хайде, време е сине, изкарвай си сам хляба. Аз го знаех, не е нужно да го казват. И тогава реших круизни кораби. И там имах доста препятствия. Не може на пианист, трябва да си момиче, не може момче, не може класическа музика, трябва да пееш, не само да свириш. Тоест оценявате не само по качествата ти като музикант. Много ще не ги интересува, даже не искат и да те чуят как външния свириш. Външния вид и най-вече да пееш и да свириш едновременно и да правиш нещо тип Елтън Джон или нещо подобно, да свириш и да пееш. А ти опита ли се да го правиш това? Не, защото просто не искам. Аз си харесвам класическата музика и това, което, как да кажа, нещата, които тя носи и дава на хората. И въпреки всичко успях явих се на интервю, взехаме и работих 4 години на круизни кораби като концертен пианист. Имах 2 концерта, един солов, един с мой приятел, много добър приятел, Цигуар, Юри. И това е. А до коя най-далечна точка си достигнал с тези кораби? Най-далечна от Европа, Карибите. Куба, Ямайка, Барбадос, това е най-далечната. Не е бил лош период от твоя живот. Пътуваш, обикаляш света и свириш музиката, която ти обичаш. Да, определено. Без да се опиташ да се нагодиш. А трябва ли един музикант в днешно време да се нагажда според търсенията, според това, което аудиторията иска да чуе? Може ли да оцелее, държейки си на, не знам, на своето виждане, само на своя стил музика? Трудно е. Трудно е, но мисля, че може. А как достигна до идеята да създадеш YouTube канал? Едва ли е било лесно и едва ли всичко е станало много бързо? Даже ми е любопитно за колко години успя да достигнеш до 100 000 абоната. Интересна част, имам YouTube канал от 2007 година, но го използвах главно и само да си слушам записи. Нищо не съм качвал. Без твои лични? Примерно на 3-4 години да съм качил един запис и то снимано с много стар телефон или нещо, или много малка камерка в много лошо качество. Сериозно започнах да се занимавам след Германия 2017 година. Тогава си купих първото устройство за записване на звук. Тоест, мога да се бори, че от 2018 година камерата ми е от 2019, значи този период, 2019, тогава сериозно започнах да вложиш и време, и така техника, и все пак да се науча да обработвам. И от така, от 2019 до сега. Тоест, развил си допълнителни умения, да. Монтаж, снимане. Да, оператор, монтажист, тон режисьор. А такава ли ти беше идеята да създадеш канал, който да ти носи някакви приходи? Или го почна на шега, не знаеше дали въобще не, ще... Не, на шега го започнах. Мое лично нещо като спомени, дневник, така като... Но времената, да се вида. Времената така се променят, динамично се развива, че в един момент ти достигаш 100 000 абоната. Да, за което благодаря на вас, моите фенове от цял свят. Винаги ли свириш това, което обичаш, или понякога се налага да интерпретираш неща, които не би избрал сам? Като най-вероятно, докато човек учи, зависим от избора, който му дава, от избора произведения, който дават професорите, които те учат. А след това сега с YouTube канала изцяло ли сам подбираш своите материали или понякога изпълняваш
за желание на твоите почитатели? На този етап в момента винаги аз си избирам и свира това, което искам. Но преди, в моята кариера и в живота ми се е случвало да свира неща, които не харесвам. Но и свирваш, и ги минаваш натам. А до края ли остава това нехаресване? А не е ли в един момент в процеса на работа да започваш да откриваш неща, които да харесваш това произведение, което на пръв поглед не те е грабнало? Може и да откриваш, но както Рубинштайн казва, не бива да пипаш произведение, което не ти допада и не ти харесва. Така че то дори да е имало нещо, което да ми хареса, в този момент не ми е харесало и се е натиснало да го свира и то си ми остава, че не ми харесва. Не, твоето било за момента. А доколко има значение за теб дали свириш сам, съвсем сам вкъщи или пък пред публика? И има ли отделно разлика в свирането в зала и свирането за YouTube? Има разлика, разбира се. И има една обща черта. Общата черта е винаги съм на 100% и за двете. Свира и за пред камерата, и за пред хората по възможно най-добрия начин, на който съм способен в този момент. Така, разликата, разбира се, че на записа мога да го повториш 2, 3, 4, 5 пъти, а на живо трябва да стане от първия път. И другата разлика е, че все пак има публика и ви си обменяте енергия взаимно и въобще различно е. А записа, като може го запишеш повече от един път, всяко следващо става ли по-добро? Понякога няма ли умората, че в един момент след една бройка записи не се подобряват нещата? Аз не правя по много записи, обикновено от първия път ми се получава. Рядко се случва да правя, някой път, третия път правя три записа, третия път е по-добър. Някой път първия път си е добър, втория и третия стават все по-зле и по-зле. И тогава си избирам първия. Така че зависи. Ако са някакви сложни технически и като се измориш, разбира се, всеки следващ ще е до някъде по-зле. А когато свириш сам, каква е разлика? Когато никой не те слуша? Не бих казал, че има някаква особена разлика. Ако интерпретираш произведението като за пред хора. Няма разлика. Ако си го репетирам нещо или си упражнявам разни пасажи или арпежи, работния процес, тогава вече е друго, защото ти си работиш. А доколко се интересуваш от мнението и критиката на твоята аудитория? И макар да не ми се вярва, но сигурно се срещат и негативни коментари. Как гледаш на тях? Взимаш ли понякога нещо предвид или предимно ги подминаваш и игнорираш? Разбира се, винаги съм отворен към някакъв вид градивна критика, с което да подобря и своето умение да свиря и технически, камера, нещо, аудио, звук. Но и много често има коментари, които са не на място и въобще са абсурдни. Тя ги игнорирам. Не се заяждаш, не продължава разговора. По-добре. Много хора свирят за удоволствие, когато им е приятно. Ти свириш всеки ден и когато свирането е по-скоро работа, то изобщо има ли удоволствие? И колко често и при какви случаи го изпитваш? И как се постига този баланс от една страна да свириш всеки ден като работа и в същото време да изпитваш удоволствие? Ами има го, защото бих казал, че свиренето на пиано за мен не е работа, а то е страст. Аз не мога да живея без него. И всеки ден, когато свиря, аз се чувствам щастлив. Даже бих казал, че когато не свира на пиано и се изпусна деня, той е опропастен. Няма го смисъла в деня. А за самото удоволствие, винаги, когато свириш нещо или ново, или вече което го знаеш, ти ги учиш, откриваш неща, как са ги написали, как са ги измислили. И ти си просто гледаш и вау, нали, това е невероятно. Правиш на изследване един нов свят. А кой е най-дългият период, който не си свирил? Седмица, 10 дена. Максимум. За целият ти живот, на море. Целият ти живот най-дългия период е 10 дни. 10 дни. Случва ли се пианото да попречи да излезеш на среща? Е, на среща не. Но за други неща, екскурзии преди концерт или преди някакво сериозно свиране, някаква друга... Приятелите казват, хайде да пътуваме. Да, и не само приятелка, и приятели, да. И ти просто не можеш. Как да обясниш, че трябва да свириш? Така, а на какъв инструмент свириш? Какво е твоето пиано? По какво го избра и какво търсиш в един инструмент? Повече технически предимства или да има специфичен запомнящ се звук? И двете, определено и двете. На първо място е звука, разбира се. И на второ място е механиката и това как се усеща пианото. Като за мен най-важното за един инструмент е да можеш да свири тихо и да имаш контрол. Няма нищо по-интересно за мен от контрола в пианисимо. А какво е твоето пиано? Може би хората са го виждали в клиповете, но някой може да не се обърна внимание какво е твоето пиано. Аз имам две. Това са второто пиано, което беше купено от моите родители. Немски тюрмер. И третото в моя живот, който си го купих сам. Той е Роял Бехштайн. И двете са на 92-3 години. Така че
не са нови определено. За съжаление, пианата са това, за което плащаш, това получаваш. Ако купиш пиано за 100 000 евро, например, то ще е много по-хубаво от пиано, което струва 10 000 евро. Не са, пианата не са като фигулките. Които с годините да стават по-добри. Да, защото има много движещи се части. И... А ти доволен ли си от твоето пиано в момента? На този етап съм доволен, но бих се радвал в един момент да си взема по-голямо, по-дълго, по-голямо и по-ново. И по-ново. Пожелавам ти да си вземеш такова пиано. Всички знаем, че да си професионален и успял пианист са нужни много години усърдна работа и голяма доза талант. Но имал ли си моменти на слабост, неувереност и колебание, че пианото е твоя творчески път? Имало ли е пред теб други варианти или винаги е било само пиано? Винаги е било само пианото. Нито за един миг не си... Нито не съм се колебал никога, че искам да се занимавам с музика и най-вече с пиано. А в училище някой друг предмет, бил ли е така твоя сила, примерно математика или история? Имам добри оценки, шестици по математика и история, но винаги на първо място е било музиката и пианото. Музика. А съседите какво мислят по въпроса? И слава Богу, живея вкъща. Добре, а кое е най-голямото качество, което трябва да притежава един пианист? За да стане един човек пианист, кое е това, което трябва да има? Освен таланта, който е 4-5%, за мен е работата. А за работа трябва да имаш търпение. И търпението е едно, според мен, голямо качество за пианиста, за да може да работи всеки ден и да е търпелив, да го издържи това нещо, да се случи. Защото по колко часа на ден свириш? Между 4 и 6, 5-6 часа. Всеки ден и спираш най-много 8-10 дни в годината или въобще... В годината. Даже ти е много 10 дни, ако може... Е толкова. 10 дни в годината. Да, това си е търпение. Това всъщност е валидно и за всяко изкуство, с което човек си, или който и музикален инструмент да се захванеш, ще не си захванеш. Търпение да положиш достатъчно време, труд. Добре, а кое, според теб, каква е ролята на пианист-интерпретатор? До каква степен има свобода да вложи собствен почерк в една творба пианиста или трябва да се придържа към вече установения начин на интерпретиране, наложен от предишни пианисти? Има ли, може ли човек да е свободен в интерпретацията си? Може и трябва да бъде, като това не означава да не спазваш нещата, които е написал композитора. Даже като се вземат най-добрите пианисти и примери от тях и от техни записи, Хоровиц, Рихтер, Цифра, Рубинштайн, всички изпълняват абсолютно точно текста и всички звучат различно. И всеки придава нещо свое в интерпретацията на едно и също произведение, просто то звучи различно. И това е надграждането и излизането от текста като артист, вече пианист-артист. Нали, не само пианиста, просто ти ставаш вече... А добре, а какво мислиш за хора, които може би са слагали коментари, може и устно да се изказвали такъв коментар? Свириш едно произведение и ти казват, това не се свири така. Ами не съм съгласен с тях, защото... Кой определя как трябва да се свири? Ако си спазил нотния текст и... Да, само човек, артиста може да определи. И никой не може да ти каже точно как се свири. Нали, разбира се, не може да си позволиш някакви... Без да си излиза от стил, епоха и всичко. Стил, епоха и някакви невероятни... А трябва пианиста, в случая трябва да бъдеш достатъчно смел да устояваш на своята... Да, затова трябва да си сигурен и на теб да ти харесва и след това... Да хареса и на другите. Може да се хареса и на другите. Как градиш своето самочувствие като пианист? Трудно, защото пианистите са, как да кажа, хора с големи съмнения, всеки път търсят нещо, което не им харесва и всеки път гонят някаква... такава невидима летва, която да достигнат и всеки път ти нещо си недоволен. Имаш такъв тип мислене, който ти търсиш и търсиш и всеки път, като се върнеш на нещо, ти откриваш и нови неща. Така че самочувствие е трудно, но може би, ако хората така получавам от тях хубави думи, че им е харесало, както се казва на един концерт, поне един-двама души да им е харесало и да се почувствали добре, значи имало смисъл и това до някъде ти дава самочувствие. Добре, пожелавам ти и... Благодаря. И концерти на живо, и концерти
през YouTube и да има, получаваш твоята обратна връзка, която да гради твоето самочувствие все повече. А кои са твоите любими пианисти? Спомена няколко имена, но все пак да ги кажеш пак, които те вдъхновяват и записи, които харесваш. Като любими пианисти, това са Хорович, Рихтер, Рахманинов, Рубинштайн, Вайсенберг, Цифра, не знам казах ли го, казвам го, ако не съм го казал, втори път ще го кажа. И това са въобще за мен... А от по-съвременните? По-съвремени много харесвам Данил Трифонов. За мен е много добър. И това са. И тях бих си ги слушал за удоволствие всеки един момент. Ако искам нещо да си пусна, си пускам техен запис, без значение кой. Даже много често си слушам едно и също нещо от тримата, примерно Хорович, Рихтер, и Цифра, от трима изпълнители си слушаме една и съща пиеса и си се наслаждавам. Колко различно свири. Колко различно свири всеки. И колко свободно се чувства и успява да изрази и своето. Как добре звучи и по трите начина. Да. Бе, свириш всеки ден по толкова часа и как намираш време и да слушаш музика? Остава ли? Е, остава. Сега 6 часа не са 15. Така че остава. Въпрос е желанието. Разбира се, много обичам, когато не свира, хода с колелото във Витоша, тишина, гората. Нали, обичам да и тишина. Но музиката си е удоволствие, винаги има време да си чуеш. А само класическа музика ли слушаш? Има ли други стилове, които да харесваш? Много харесвам стари американски песни, рок-н-рол, блуз, Елвис Пресли. Въобще старата такава тип американска кънтри музика също обичам. А съвременна? Поп? Електронна? Не. Или? Не. Съвременна не мога да слушам. А случва ли ти се да... А какво мислиш за съвременните композитори? Хайде, не за слушане тип поп-музика, ами класическите съвременни композитори. Даже дори да не са класически, харесвам съвременни композитори, ако е направено с вкус и ми допада. Защото... По-скоро на твоя вкус. Да, на моя вкус. Да. Защото, как да кажа, много хора, които са композитори, биха искали аз да ми свира нещата и ми ги праща. Даже в канала имам немалко записа на съвременни композитори. Някои от тях много млади също. Така че с удоволствие свира някой път и съвременна музика стига да ми допадне. А ти композираш ли? Композирал съм в училище много отдавна. След това рязко изведнъж. Защо? Музата не идва толкова лесно. А, според мен твоите почитатели ще искат някой ден да чуят и нещо твое, ще ги зарадваш. Намерят тетрадките си. Намери ги, зарадвай хората. Добре. Кои са твоите любими композитори? Това е труден въпрос, защото всеки композитор е добър и го обичам. Всеки е различен от другия и няма еквивалент. Така че труден въпрос, но има някои композитори, които останаха с мен от... Рана детска възраст до сега. Да познаем Бетовен единия. Бетовен единия, другия Бах и третия Лист. Това има ли тримата. Композитор, който ти е най-удобен като свириш? Не, за удобство са композитори, които са свирили на пиано. Това е, защото те знаят, Рахманинов е много удобен, Лист е много удобен, Шопен е удобен. Даже Бетовен е удобен. А хората се възхищават на ръцете ти, не може да ги пропуснем, защото имаш много дълги пръсти. Сега интересното е, така си се ражда ли човек или пианото е удължил твоите пръсти? Така се раждаш. Може би първата ти учителка е забелязала това и затова те е взела. Не знам, може. Възможно е. А като чуеш свой запис, откриваш ли това, което усещаш докато свириш, самото произведение или всъщност има неща, които записът не може да улови? Записът и на живо е, за съжаление, много различно. И когато свира на живо, записът не може да улови това, което чува пианиста и слушателя на живо, за съжаление. Просто пианото е много труден инструмент за... Тогава записване. Да споменем на твоите почитатели, могат да те поканят или да се организират концерти в някой град. Да, на живо с удоволствие. И феновете ти да те чуят и на живо. Да. А другата, обратната страна е, че когато запишеш нещо и се чуеш, тогава намираш, ти си мислиш, че свириш по един начин, пък то се оказва, че се получава нещо друго. Така че е една хубава проверка човек да се записва от време на време, да се чуе отстрани. Но определено на живо и магията, която придава живото свиране, на запис не може да се улови. Е, все пак дано остане като живо изкуство, изпълнителското изкуство на пианиста. Да остане, дано. Да има концерти винаги.
А в технически аспект, какъв е твоя начин на работа? По колко часа прекарваш? Ти спомена 5, между 4 и 6 часа. Да, 5 средно. Има ли нещо специално, което правиш? Някакви съвети, които би могъл да дадеш на пианистите, които се опитват да свират или дори които професионално са решили да се развиват и да достигат високи нива като теб? Има ли нещо специално, което ти си открил? Ами това е просто да вложат време. Трябва часове с половин час на ден, за съжаление няма да стане. Трябва да се вложи времето. Аз лично, сега на този етап, пък и от много години, аз не свиря технически упражнения тип, просто технически тип гами или някакви. Свиря етюди, разбира се, от Чопен, от Лист. И смятам, че в материала, който е, примерно, Бах, прелюди и фуги и Бетовен сонати, има абсолютно всички видове техника, с които ти да израснеш като технически и като музикант. Така че аз реално си свира само нещата, които работя в момента. Не загрявам преди това. Не трябва да свира ти гами. Ти си вече на друго ниво. Така можем да кажем, че си свирил доволно гами и доволно етюди преди. Свирил съм преди като ученик, да. Затова сега може да си го позволиш. Да. Какво музикално произведение би препоръчал на едно дете, за да заобича пианото? Има ли такова? Може ли едно произведение да запали любовта към пианото? Това е сложен въпрос. Може. Ето аз, примерно, заобичах музиката с Бетовен. Пета симфония. Това е като симфонично произведение. Това е симфонично. Няма то. Пианото е един оркестър. Ти може да свириш и симфонията сам. Напълно. Сега за пианото, може би нещо от Моцарт. Защото той е така... Всички деца го обичат, неговата напевност и мелодия, лесно се повтаря. Така че, не знам, може би някоя част от соната, турския марш. Турския марш със сигурност. Аз като че ли имам такива детски спомени. Да, също и фантазията му е така запомняща се. А кой, има ли композитор, който би искал да срещнеш? Нека да кажем трима пак. Бах, Бетовен и Лист. Тях бих искал да ги срещна. И какво ще ги попиташ? Или просто нищо, ще посвирите? Просто ще искам да посвирите заедно. Да си поговорим за музика, за въобще за... Айде, с Бах, не за пианото, но за всичко. За живота, за музиката, как виждат на нещата. А имал ли си желание да преподаваш? Да имаш ти ученици, да имаш ти последователи, които да ги учиш да свирят като теб? Разбира се, но на този етап... съм се концентрирал само върху това да съм солиращ пианист. В един момент, разбира се, че бих желал да имам нещо като чираци, ученици, с които да предам на следващите поколения моето знание. А ако някой те покани на концерт, ще заминеш ли някъде из света? Не, с удоволствие, разбира се. За концерт, с удоволствие, за живеене, само за сега в България. Сега си тук в България. Да. И един от почти последен въпрос. Каква е твоята мисия? Имаш ли мисия? Как усещаш това да си пианист, да свириш на пиано? Като твоя мисия? Мисия какво да постигнеш? За себе си ли свириш? За другите ли? И за двете. И за себе си на първо място, защото аз не мога да живея без това. И за другите, като в частност YouTube съм много щастлив, защото много хора ми пращат съобщения, че благодарение на мен отново преоткриват любовта към пианото и към музиката. Почват наново да свирят. Или никога не са свирили преди, искат да започнат. Молят ме за съвети, за ноти, откъде да си вземат. И цялата тази ситуация ме кара да мисля, че това, което правя и качвам тия клипове, има някакъв смисъл, защото ти успяваш да повлияеш на един човек в една положителна насока. Така че, да кажем, че това е смисъла с YouTube. Заразяваш хората с любовта към музиката и пианото. И надявам се. Пожелавам ти... Пак интервю да ме поканиш. Да. На 1 милион последователи. Да. Правиме го. Благодарим и на всички хора, които изпратиха тези въпроси, които да зададем на Станислав Станче. И до следващото интервю от мен. И до следващото видео от мен на пианото този път.